Здравейте, уважаеми госпожи и господа! Вие сте с предаването Изгнаници клетия по телевизия СКАТ. Както се казва, пролетта пукна в истинския смисъл на думата и за това този път предпочетохме да излезем от традиционното студио в най-българската и най-арменската телевизия и да бъдем сред природата, която започва новия си живот през тази календарна година. В сърцето сме на морската градина, която е емблематична и няма нужда да казваме, че е известна, може би, в целия свят със своето обаяние, разбира се. Темата на днешното ни предаване. Знаете, че днес е Лазаров ден, в навечерието сме на Цветница. Тази година и българския, и арменския велик ден са най-най-съща дата. Навръх тези хубави християнски празници, екипът на Изгнаници клети ще получи едно прекрасно дарение, две книги, които след малко нашия дарител и събеседник ще ги представи. Ако ми позволите само с по едно-две изречения да кажа за тях. Едната книга е за опустошителното земетресение през 1988 година в Армения. Искам да подчертая дебело, че в тогавашната битка за оцеляване, в тогавашното възстановяване на братския арменски народ участва братския български народ. За всичко това ще стане въпрос. И другата книга е за световно известния, образно казано, разбира се, храм на писмеността, културата, книжената в столицата на Армения Ереван, Матина Дарала. Имам удоволствието да представя нашия събеседник. Това е общественичката Жана Абкарян, която е бургазлика, но тя е с много дълбоки корени в Армения. За това ще стане въпрос буквално след няколко секунди. Госпожо Абкарян, здравейте и какво сте приготвили за нас и защо, така съвсем накратичко? Значи, това е една изключителна книга да подаря на вас екипа, телевизията, която, нали, да ме представя, се притеснява малко. Нека да разберат доста хора, млади хора, какво се е случило с Армения. Какви ужаси е било, как се е възстановило и колко българи са помогнали, нали, колко много народи за тази книга. Аз вярвам, че в следващите минути вие в съвсем синтезиран вид ще кажете съдържанието и посланието и на двамата автора. Нека да кажем и да представим и другата книжка. Другата книга е Художественото съкровище, която е много ценна, която трябва също да съзнаят нашите арменци, нашето поколение, по-големи, по-малки. Най-големите съкровенни архивата, която е на Армения, нали, от коя година, какви дарби, какви изложби, какви неща е съхранила. Буквално съхранила хилядолетната история на древна Армения. Така, съхранението, ръкописите, това може всеки да прочете, да разбере в самата книга какви ценности имат арменците. Така, аз предлагам да започнем хронологически, ако нямате нищо против, с земетресението. Събитието е на 7 декември 1988 година. Катастрофален, буквално катастрофален подземен трус от 10-та степен по Рихтер в района на град Спидак, да, в близост до Гюмри. Поставя буквално началото на поредната трагедия на многострадална Армения. Една колосална действително трагедия, чието физически, духовни, икономически, социални и психологически дори измерения една или друга степен все още тегнат над Армения. Така, вие сте пряк очевидец, това е хубаво да се подчертае. Малко след като се случва трагедията, вие сте били на място. Предполагам, че това, което ще ни разкажете и автора, което е написал, между другото е едно руско издание, да, ще съвпадне почти едно към едно. Какво се случи преди близо 29 години? И имахме близка, която беше тук на лечение в Калните бани. Трябваше после да я закарам. Но когато минавахме, когато стъпихме на летището, не мога да ви обясня, че такова нещо, аз не съм виждал толкова самолети, толкова танкови, толкова войници, толкова неща, които помощи. Сестри от Франция, от Италия, от помощта, която дойде. Аз искам да намекна, че и българите много помогнаха. Стане въпрос за тях. Кажете на по-младите, може би, зрители, на тях, може би, не им е много ясно какво се е случило. Това е в световната история записано като едно от най-опустошителните земетресения изобщо в човешката история, нали? Може би столетия назад.
Нали, това, което аз знам, го знаете вие, но нека да го кажем на уважаемите зрители, значи, така в няколко изречения. С няколко изречения, нещо, което пушек, строежи, то къщи бяха паднали, хората плачеха, нямам думи, което, как да ви го обясня, един парадокс на движение. Буквално се едно пъкъл се отворил. Да, нещо страшно. Аз, между другото, преживях и 2014 в Бургас едно такова. Едно земетресение. Просто имам страх. 77-ма година по същия начин бяхме на тогас. А Вранча и Свищов дава жертви, да. Да. И... Тук обаче жертвите са повече. Тук са много повече. За съжаление, жертвите... 35-40 хиляди души по официални данни, неофициални. Значи, ние както знаем, нали, казват 35, но коментираха, говориха роднините ни, които се намират и в Ереван, и в Норк, че може би да са над 50-60 хиляди, нали? Но аз наведнъж над 300, тук в тая книга е описано. Близо половин милиона, поправете ме, ако греша, остават без подслон. Да. Значи, за подслона, която говорим, в рамките на това е помощ, не мога да ви обясня колко се стекоха, как направиха тези палатки, как храна се носеше, как се изпращаше летищата. Ма, това нещо беше едно вкупом. Вкупом. Едното, което най-много и в книгата го има, много ме сътресало, това, което видях, даже искам да го видите вие. Тя е спъстрена с много автентични снимки. Там може да бъдат... Тук показват, нали, самолетите. Значи, пише в книгата на 250. Нали, но това са... За мен бяха милиони. Такава помощ, такова нещо. Хората плачеха, реваха, чувстваха, нямаше езика да бъде дали арменски, руски, френски, италиански. Това са месеци наред. Всеки уважаваше стимула на другия, който е причастник. Защото всеки първи, втори имаше роднини. Не знаеш кой, къде, какъв е. Нали? Колко деца, колко народ, които са останали, чуваш. Вървиш по улиците на Ереван, всичко това са месеци след земетресението. Вървиш, всеки е тъжен, всеки е болен, всеки е отчаян. С което могат, черно, черно, очите им. Пример за човеколюбие. Да. Освен местното население, ви сама казахте, че да, много други държави много помагат, което е, между другото, е било немислимо при тогавашната желязна завеса, но тогавашния КПСС прави така, че, нали, отправя апел да се помогне, защото трагедията е била действително голяма. Какво знаете за България тогава? Какво е поведението на България спрямо арменската държава? Значи България, мога само да кажа, като, нали, арменка, като човек, който съм родена там, но съм израснала в Бургас, че те помогнаха с много неща. Имаше хора, които доброволци, даже съпругът ми от Грозден, хора, които от Грозден бяха, нали... Сунгуларско. Сунгуларско, да. Тогава, даже момчето е починало, тя съпругата му жива, тогава се включваха каква помощ да помагат. Има една теория на конспирацията, не знам дали е описано вътре в книгата, едва ли, защото тя е руско издание, едва ли ще бъде написано, но това, което съм чел от няколко източника, си признавам, възможни ли са саботажни действия от страна на властта? Пак повтарям, конспирация. Защо? Защото няколко седмици и месеци преди това Армения и съответно диаспората правят и невъзможното да се извоюват Карабах от Азербайджан, което пък среща съпротивата на тогавашната съветска власт, дори е пратена войска. В този ред на мисли, под Армения или около Армения се говори, че имало секретни поделения, подземни естествено. И може ли изобщо да не се вини само природата, ами и човешкия фактор да е причината за това? Буквално, то е нечувано, невиждано. Десета степен. Съмнения може да имат. Чуваха се, но ние не можем да кажем, че политиката да намесиме, тя си е била вътрешна. Те само могат те да го кажат, нали? Но ние, за нас остава земетресение. Може да е имало, но аз не съм човекът, който, нали, да кажем, че е станал. Важното за мен беше, че на този етап, на тези неща, много ръце се протегнах. Много ръце. Колко държави бяха?
Ами, казано, аз първо ми беше съюза, беше целите там републики. Всички републики, да, може би целият социалистически лагер. Другото Шарас Навур беше там присъствал, нали? Шарас Навур правеше и концерти, отделно дарения, също и тази певицата. Шер. Шер, точно така. Тук в България много, много артисти, много хора. Просто и България много помогна, Франция... Какво помогна България? Това му е интересно да кажем. Да ви кажа, че тогава нашата икономика може би беше една от най-добрите икономики. С много зеленчуци, много дрехи, много плодове, нали, магазините им бяха отрупани. Просто се гледат как да могат да помогнат с повече неща. Вие знаете... Българска стока отива в Армения. Да, да. Значи, селско-стопанска, принцип... дрехи съм чувал аз, перални препарати, пиралните, какво ли не е? Да, пиралните бяха едни от най-хубавите неща, които може да се изпрати. Значи какво получаваха? Месо. Пилешки меса много, много... Общо взето и брашно, захар, много строители. Много строители отидаха, помогнаха. Това е ръка за помощ. Но за 3 години, в книгата пише, че за, в рамките на 3 години, те възстановяват с много труд. С много труд. Нали, над 200 човека, които 200 семейства там са получили своето подкрепение. Други арменци са помогнали. Наши български арменци тук са... Казвате строители, да, строители, но и войската мисля, че е била там. Точно, част от подразделенията към сухопътни войски, мисля, че военновъздушните сили са имали пресъс. Много пожарникари от София, от Пловдив бяха там. Така, нали, което видяхме. Хубаво е, уважаеми зрители, да кажем за нашата събеседничка, че тя има дълбоки корени в Армения. Тя се чувства бургазлийка, но е много интересна семейната история. Нейният татко и нейната майка са от Армения. Но защо идва тук? Защото баща ѝ участва в строителството на, образно казано, 8-то чудо на света в социалистическия лагер, бургаския Нефтохим. Да, и един от... Там се разболява, там той участвал активно, буквално от кота 0 до самото му построяване, дори носител на няколко ордена. Покойник с днешна дата и умира в Армения, но оттам започва пък семейната история с държавата България, братска България. Сега, ако им позволите, ще искам да представя и втората книга, ще ми бъде любопитно. Тя също ще бъде дарена за екипа на телевизия СКАТ и Изгнани циклети за Мате Данарана. Госпожа Абкарян, в сърцето на Армения има кътче, което ревнило и гордо пази духовната култура, разказваща за древните корени на страната. Това е Мате Надаран. Армения е книга, от която са се учили първите хора. Осип Мандилштам. Това е автентичен документ, който държава в мене, но това няма голямо значение. Ще ви помоля да кажете какво държите в ръцете си, да представите съдържанието на този буквално светски храм на християнската цивилизация. Значи, казано, тази книга ме подариха, защото обичах да рисувам, историята обичам и прецениха мои близки 77-ма година. Даже, нали, са ми я дали. Че тая история, която аз мога да науча като за християните, какво са изживяли, какви изкуства имат, какви женописи имат, нали? Това са нашите корени. Ми бяха дали тая книга. Тая книга, може би, рамките на два пъти съм я чела. Какво описва тя? Кажете така, ще е любопитно за нашите зрители да разберат, какво има в тази красива сграда, монолитна, построена с много труд, с много жал. В тази сграда, още като са влезе тук, нали, има паметник, който не е влизал. Тя Местроп Маштоц, да. Автора на арменската. Арменската история. Значи тук, който влезе, тук може да види книги, архиви, живопис. Отделно най-различни истории, годините, векове, събитията. Но още в самото начало на книгата, нали, тая книга пише, човек трябва първо да влезе, когато влезе в Армения. Първо да отиде в Ечмайзи. Защо в Ечмайзи? Това е, газват го градът вторият, който е след Рим с най-великите, най-скъпите църкви, най-
разкошните църкви, най-големите храмове. Сега, ако ми позволите, чел съм, може би и вие ще се съгласите с мен, когато идват болшевиките на власт и вземат абсолютно цялата документация, златна документация, датираща от много векове в Арменската Ватикана, както ви казахте, Ечмиадзин. Обаче, все пак е имало и трезво мислещи хора в едно времешната комунистическа партия в СССР и тази документация, след като е била прегледана в Москва, се връща отново на Република Армения. Говорим предимно, нали, църковна литература и свет литература. И тя се попада именно в този храм на книжовността, да, на писмеността и така. Кои неща, ви сте ходили, предполагам, да, и сте се докоснали до това богатство християнско, кои неща се откроява там? Кое е нещото, което така ви приковава по-голем? Значи рисуването, живописа на самата техника, самото изражение на иконата, на самото влизане, което е, защото нали, тук дават и за евангелийските системи, как е било, що е било, но въпросът е, че когато влезеш, облъхвате една горда история. Горда история, защото и боите, и ценности. Което казахте вие преди малко, значи много неща е било прикрито от много стари арменски народи, които са ги предали по-късно, които са успяли да ги скрият. Там мисля, че се пази оригинала на азбуката арменската, да, която арменската е една от първите азбуки в световен мащаб написана. Да. Значи, както ви казах, ние знаете, че преди 13 век имаме много голяма история, но лично тази арменската азбука, която е поправена няколко пъти, оригинала е там, аз лично не можах да я видя. Не можах да я видя, тогава някакви проблеми се случиха, трябваше да тръгнем. Азбуката е създадена през 405-та ли беше? 406-та година. Със сигурност началото на... После казват и 6-та година, но по принцип уверяват, че е била, нали, 404-та година. Поправете ме, ако греша, но в Матена Дарана се съхранява и най-малката и най-голямата книга. Рекордьор на Гинес, нали така? Да. Значи, това са много неща. Може най-голямата би нямам... тежеше около 30 кг. 32 го знам аз. Не знам сега, може би, да има някаква... Най-малката книжка, само 19 грама. 6 грама е знам, но може да е 19 грама. Която представлява църковен календар от 16 век. Казват, всеки лист от нея е изработен от ембрион на Агнея. Точно така, да. Госпожо Абкарян, в края на нашия разговор сме... Така наделява мнението сред интелигенцията, че не са виждали друга нация, която така да почита и пази книгите си и писмеността си. Дори един познат професор ми каза, че благородно завижда на арменския народ, като едновременно с това се прекланя пред духа на този толкова изстрадал горд народ, който въпреки всичко не е загубил своята духовност и любов към книгите. Вижте, това нещо сте го усетили, предполагам, в тази емблематична сграда, която сигурно ви трябва един-два дена там, за да се докоснете до абсолютно всичко. Това, което вие казахте, е вярно. Защо? Човек, когато е теглял и сам е присобил и е направил нещо, около него са били съвкупност от близки и хора. Ценно е и затова го пазят. Историята е много голяма. Ние по-малко да не забравим, че 600 години сме били ние също по турско робство. Има една дата на 24 април, която с много големи почети. Това няма арменец, който да ни посети това със стълбище. Отивате, там са 12 големи стълби, долу има музика. Честно, нали, на нашите арменци, които са били геноцида там. Има безспорно какво. Важното, че въпреки млади хора, ние като старо, по-старо, по-старото поколение, предаваме някакъв усет и държим, нали? А може би и тая сила, която казва, че Арарат нас накрепи. Нали? Но общо взето, силна нация. Силна нация като камък нация. Да, защото не е случайно. Всичко е построено с камък. Не е случайно, да. Ние напразно те са били земите, когато те са тръгват от тук. Ние напразно Господ им казал, вие вървете, вие сте силни и трябва с нещо да направите, което ние да го имаме. Нали, вие да го имате, вие сте твърд народ, суров народ, нали, държите си един друг.
Това е моето мнение, аз между другото. Всичко това обаче е хубаво да се усети лично, а не така задочно, защото едно е разговора. Ние естествено правим всичко възможно и в предаването, и ви предполагам в ежедневието да казвате какво има там, изобщо богатството на всеки един арменец, но да се надяваме, че няма да е далеч времето, когато и полетите, и пътуването до Армения ще бъдат по-достъпни, да, малко по-евтини, да, няма да има този визов режим, който е познат до сега, ще бъде по-облегчен. Защото действително, както казахте и вие, това, което го има Рим, го има и Армения. Има го между другото и България. Тези две държави е хубаво да знаят, че са наследници на голяма история. История, която трябва да бъде казана, разказвана на поколението. Значи, щом тук, в България, само с две думи, която е толкова скъпа, толкова ценности има, която може би няма в друг свят, нали? Така и също корените, знали, за тежките изживявания, тежките създания, които са били. Едновременно двата народа има сходство. Нали, говориме. Също и в кухнята. Аз ви благодаря за този ползотворен разговор. Знам, подканихте ме, има още нещо, което ще ни подарявате. Нямаше нужда наистина. И не сме ми приготвили нещо. Това е Карабах. Една голяма ценност за Армения. Ето, тук се вижда как е направено символ на семейството. Да. Символ на един на Армения, други казват арменските планини. Символ на целия народ. С възрастната дама. Да. Това е горе над столицата, над столицата на Карабах. Ето, да. А това е тук самата Армения. Как е направена от скали, как е в горите. Просто трябва добре човек да се загледа, което искам, нали, да ви го подаря и да ви остане един хубав спомен. Това е правено ръчно, между другото. Ръчният труд на арменците, може би той знаят, е много специален, много специфичен и голямо уважение към тях. Откладяме се много от темата, но ходили сте в Плиска? В Плиска съм ходила като кирилица, да. Знаете кой е автор на двора на кирилицата? Точно. Знаете кой е стопан на двора на кирилицата? Едно уникално богатство, което датира от преди една година. Там всяка една българска буква е правена от арменския минавс. Да не забравяме между... Да, заповядайте, то даже тук пише 13 век. Ето. Автентичен хачкар от 13 век. Да. И това ми го подариха, може би, годините, когато още бях на ученичка. И то е наше роднение. Но да не забравяме и да ви кажа, че много, между другото, крале, ханове са били семейни за арменци. Нали, като вземем историята да говорим. Еди си кой е бил съпругата му арменка, нали, това преди тези векове. Това са така наречените след военни договори. И това е близка кухнята и всичко, което ние търпим. Българите, както и арменците, търпят извредно много неща. Както ви казах, и ние също имаме нещо малко на сърце за вас, госпожо Апкарян. Благодаря ви още за подаръците. Това е портрет на Васил Иванов Кунчев, на Левски. Можем да я покажем на камерата. И мога да кажа. 180 години от рождението на апостол. Отдолу са неговите мисли, неговите послания, които все още са много, много актуални. Ако искате, може в рамка да си сложите. Това е също календар с изображението, естествено, на апостол. Знаете, наша телевизия е патриотична. И партията, която е също... Благодаря, много скъп подарък е. 2017 година. Благодаря на целия ви. И ако ми позволите да завърша, ако е за българско, то времето е в нас и ние сме във времето, то нас обръща и ние него обръщаме. Васил Левски, 180 години от рождението на апостола на свободата. Васил Левски, това е повода и телевизия СКАТ и НФСБ да направят тези календари. Не плачи, майко, не плачи. Така, нали? Това са много хубави стихотворения. Аз благодаря искрено на нашия събеседник за търпението, за това, че разказа доста интересни неща, за дарението, разбира се. Ако ми позволите, ще завърша с една кратка информация от седмицата. Тези от вас, които гледат редовно телевизия СКАТ, са разбрали, че в Армения имаше парламентарни избори. Спечелиха съюзниците на Националния фронт от Републиканската партия. Какво значи съюзници? Всички естествено съюзници. Там и
Опозицията в лицето на втората политическа сила също симпатизира на телевизия. Скат имахме така удоволствието, вие знаете, направихме филми за всичко това и тази година и миналата година. Защо ви казвам това? Защото наделява мнението, уважаеми зрители, че новия изборен кодекс в Армения е пример за цяла Европа и за целия свят. Изборната система е била редактирана буквално преди няколко месеца и беше приложена в пълния смисъл. Вижте материала и с това се разделяме само до другата сълта. Международните наблюдатели от Европейския съюз и Русия са категорични. Изварените парламентарни избори в Армения са образец за демократичен и прозрачен народен избор. За пример е даден начин на гласуване, посредством който се елиминират така наречените мъртви души. Преди да се вземе бюлетината и след като бъде пусната тя в кутията, се прилага индивидуален пръстов идентификатор. Така името на всеки един избирател става публично достояние, че е упражнил вот. Същия този народен вот става чрез смесена избирателна система, пропорционално мажоритарна, какъвто модел е наложен в много развити държави. При избирателна активност от 60,86% в парламента влизат общо 4 партии и коалиции. Течели управлявалата до сега републиканска партия на президента Серж Саркисян с 49,19%. Тя се осигурява абсолютно мнозинство, като се коалира с четвъртата по сила партия, националистическата Ташнефцютюн, събрала 6,5%. Опозицията се състои от коалиция Процъфтяваща Армения на бизнесмена Гагик Царукян с 27,36% и коалиция ЕЛК с 7,78%. От тук нататък се очаква икономическото сътрудничество с България да се задълбочи. За тези процеси спомогна много родната партия НФСБ, която проведе визити на арменска земя в продължение на две поредни години. Ето какво казаха през февруари месец тази година досегашния и евентуално бъдещ председател на Арменското народно събрание и лидера на Националния фронт. За мен е чест да приветствам нашите приятели от България. Валери Симеонов е носител на медала на честта на Армения. Арцах е незарастващата рана за нас и се радвам, че имаме вашата подкрепа за възтържествуването на историческата и съвременната справедливост. България е братска държава, от едно християнско семейство сме и трябва сътрудничеството ни да бъде на висота. Всички сме наясно, че отношенията и връзките между българския, арменския, съответно и нагорно-карабахския народ са до голяма степен вече така поистанели, ако мога да кажа. Част от тях трябва вече са изчезнали, икономическите, пазарните взаимоотношения, така търговски взаимоотношения до голяма степен са нарушени и мисля, че в лицето на Армения и на Нагорния Карабах ние имаме едни много близки и приятелски държави, с които трябва да възродим отношенията, които сме имали. На място Симеонов остана приятно изненадан от факта, че етнически партии в Армения не се регистрират изобщо и няма как да участват в изборите. Последната конституционна реформа в бившата Съветска република гласи, че държавното управление от президентско става вече парламентарно.